Здравейте на всички в поредицата видеа, които качвам. Темата на днешното видео ще бъде за това, че трябва да мислим винаги извън рамките. Защо го казвам това нещо? Казвам го, защото много често, когато се опитваме да правим нови неща или когато правим нещо, което не много хора го правят, ние се сблъскваме с група от хора, които в повечето случаи ни казват: това не може да стане, това не може да стане, няма как, има как и така натам. Ако човек вложи малко повече усилия и труд, рано или късно стига до желания резултат и постига това, което желае. Но много често, предполагам и вие сте виждали, че в повечето случаи решенията, които са ни помогнали да стигнем до желания резултат, са били точно когато сме мислили извън рамките, които са ни наложени от обществото. Надявам се това да е полезно и очаквай нови видеа. Чао!